Здравейте хора, днес ще правим видео с Ади на Brawl Stars. Както виждате вече новия евент и малко ще поиграем. Не забравяйте да се абонирате, да цъкнете лайк бутона, защото това само помага на канала Ади. Сега имаме тук едни мегабоксове, които сега ще отворим. Само ще инвайтнем Ади. Ади, иде. Влизаме да отворим мегабоксовете. Първият мегабокс, който ще отворим, да видим какво ще се падне. 3, 2, 1. Колко неща? 9 неща. Това е окей. Добре, падаме се някакъв тъпина, е тъпо. Първи мегабокс, сега втория. Пак 9. Нищо толкова особено. И пак някакви пинове, и трети мегабокс. Отново 9. Не. Пак 9! Защо? Аз го карам само на 9 мегабокса обаче. Ми се падат някакви пинчета и спрейчета. 11! 11! 11! Светна ми на седмото! Зомби биби! Зомби биби! Това е добро! Изкидна Брок! Зомби Брок! Добре, това беше добър. И сега пинчета, там спрейчета. Добре, 2 скина от 1 мегабокс. Сега да видим тук. Пак 9 на ческам. Ооо! Star Power! На Cold. Са някакви плеерайкани, такива, да. 10! Тук. Може би пак ще светне. Да, светка. Скина на Мистер Пи! Това е добро. Окей. 9. Значи нищо няма да се падне, просто побързането. 10! Видях. От 5-то след. Скина на Дайнамайк! Скина на Дайнамайк, това е брутален. Продължаваме. Не, свършиха. Няма какво да продължаваме. Чакам си да отворя на телефона. Добре. 5649 парички! Кога че зеги събрах? Ого. А сега мога да се апгрейдна някой на 11? Браво. Аз мога да се апгрейдна Едгара и да му взема хайпера. Да го направя ли? Да имам Едгар с хайпер. Защото на него мога да вдигна и пайпърката. Не се главна тук що от телефон. Какво тук що не вижда на таблета? Скина на стил, човек. Той си скина на стил, братан. Аз не го виждам на таблета. Както виждате, нямам скинче на Леон. Макснете. Нита я направих на Голд 1. Шелито малко да се иди назад. Ливер вот. И тук отдолу има някакво брочка. Мисля да макс на Едгарки. Защото имаме хайпера, обаче има пайпер. Тя малко по-назад. Сега, ако не го направим на мост трофи, а на Power 11. Да, и това е по-добре. Абе, ще видим. Ще се запазим. Сега ще изчакаме Ади и най-вероятно ще вдигаме купи на някой броуър. Добре. Чакаме Ади да отвори неговите... Добре. Дай да ни играем 5 vs 5 или ако искаш 5 vs 5. Тая ще играем духора.
Само да видим мапа. Да. Да не си вдигна Едгар, аз много си мисля. Знам, че ама бих искал да го вдигна. Защото не имам хайпера. Аз мога. Айде да го направя ли? Окей, правя го хора. Дигаме Едгар на 3, 2, 1. Хайпер чардж, още един макс на отбора, ще му вземем и този. Добре, и ще трябва да му сменим само това и тук. И то е. Стар пауър не трябва. Той е отвратително. Правилно. И окей. Значи имаме още един малък отбор. Хайде. Окей. И почваме първа игра. Да видим какво ще стане. Дали ще вземем купи или ще загубим. Да, назад първото. И аз така. Добре, почваме. Да видим какви ще са на опонентите. Така ще винаги. Да не ги подценяваме. Добре, просто не се обадим. За малко да се чуем. Емската ни скемпи. Нищо. Ади нещо остава. Нещо малко. А не. Мене емската ме уби току-що, защото не изкемпи. Не бе, как избягва мазо. Ела бе. Да, ма. Добре, накупи сме. В смисъл на Уинстън. Да, не бе, бягай, бягай. Стой там, стой там. Айде, убия! Всяко убиеш, та сними. Много хубаво. Да, шоу, шоу. Айде! Първата зелена и за двамата. И дано. Праскаме редито и да почваме още една игра. Аджи ще може да си вземе ако делил и може да го изпробваме в това видео. Значи боксовете ми са паднаха сигурно 4 скина. Падна ми са нов бролер и сега събираме за още един. Добре, зареди да видим опонентите. Добре са.
агент. Добре, така. Какво? Не даде. При мен е 0. Айде още един уини взимаш Корделиус. Ще си го вдигнеш ли? Ще си го вдигнеш. Добре, тук има слаби течи. Да, блин, си се взел обаче. Удолу. Не, аз съм на малко. И ми скочи от нищо. Някакъв. Не бе, беги оттам. Стой зад няколко типа или нещо. Остай ги да се избият. Остай ги. Добре, тук съм. Ела. Не, горе на пайперката, не, тук, праста. Отдолу, биби. Отгоре. Там също. Дай на пайперката. Да, и трябваше да направя. Искаш ли някакъв друг мап? Я видим кнокаута. Искаш ли кнокаут? Ди, искаш ли кнокаут? Добре, я видим опонентите. Добре. Някой. От тях. Не така да видим. То сриката мисля, че знае как да играе. Не. Ей, тук има един. Не. Сам ли ме оставите? Спам супер отгадно. Гошно колко ще изваля с този лон? Човек, аз бях 830 и сега съм 712. Не, има Silver 3. Чакай. Какво Silver 3? Какво каза? Брат, те ма наспами, бе. Давай, айде. Не, сега ако умреш от този богаден. Не, то не е ужасно. Хора, това го изрежете, направете се, че не сте го видяли. Аре, идете, нали не е смешно. Ела бе. Човек, те са някакви нубките.
Айде. Я покажи на... Я му покажи. Че взимаш кордон. Кортелиус влиза в Риади. Най-после. Сега колко бrawlъра имаш, значи? А не от тук. О, да. За Уилоу. Обаче при тебе най-добрият, че ранг е 39. Искам пари, на мен ми трябва 200 монита, но откъде ги взема? Не знам откъде ги взема. Това има нов бrawlър ли? Чакай, искам да го видя. Да, аз не виждам къде 24/7 на брока. Look at my next plaything. Брат, това е Барли. Това броер, като гледам, не е толкова опитал. Защо си го отдигнал на 9? А ти взели му гаджет или взели му гаджет? Добре, сега идвам, Ади. Чакай. Готово? Отново сме тука. Чао! Давай там. Дай! Отбягай там!
Мой камера. We can do this! Backflip. Flip, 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 butt, flip, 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 butt, flip. Ще изиграем още няколко игри и мисля да свършва видеото, че става прекалено дълго, мисля. Хора, ако ви харесва видеото, лайкнете, абонирайте се, нищо не коства, а пък и който харесва Brawl Stars, да пише долу в коментарите, да лайкне видеото и да се абонира. Защото може да ще правим още по-яки видеа на Brawl Stars. И на някой му идва. Ой, супер, сега ще ги изпрата с Убил. Не, пайпърката! Измерението! Пайпърката в измерението! We are in the lead! още няма да е просто. Не ще. Да, човек, ние сме задръстени от всякъде! Добре, малко избягах. Не, май. Не си. Добре, аз се скрива в един храс и ще кемпи. Аре, той бе. Аз не мога да движа. Не дам се да се движа. Намерика не. Один, бой. Time to brawl! Защото интернета ми спря. И те рада ти спря точно като след игра. Да, то не пуска. Добре, отивай на там, аз за други. За да имаме повече, за да не взима толкова дълно. Точно ме вижда. Махни что на Кенджи. Махни что на Кенджи. Поставя, топ-3 ли сме? Скри се някъде. Ай! Вземи. Бегай от този долче. Ма не, да го оставим да пукне там. Не срещу ме! Не! Убих папа! Взех че още едно. Клачо!
човечето. Давай. Измерение. Добре. Бай, брат. Окей, още една победа. Това беше много готина игра. Епик! Нищо няма да ми даде. Пак епик. Искам да пробвам и кланс. Клънк. 1000! Добре, мога да взема и хубавия такъв Star Power на този. Айде. Искам да пробвам Едгарчо. Може ли? Добре, дай пробвам. Мачите една пара ще го пробваме и аз ще пробвам хубава Клънк, който не знам какво прави. Клан си бе. Някакъв. Нещо колко ми пуга как да кажа. Забива. Не. Добре, оправи се. Нали? Искаш ли да я вити кръсти? Добре. Примото сцепам от Едгарчо. Не, брат. Не знам много как е. Дай! Клънкли! Много бързо ми се събира хайпара на това. Много бързо се събира. Не, бе. Не. Ази, Клънкли! Ай! Браво, бе, Клънкли! Айде, това не знам. Да спусна ли хайпара да го пробвам? Не е добра идея. Клънкли, браво! Не бе! Наша! Прави! Ой, сега си пускам хайпара. Вземи Клънкли, подай на стара. Чисти, наша. Не забравяй. Идвам с хайпър. Разчисти си! Сълти! Айде! Мачкай! Добре, кланицата ми интереса малко по-късно. Човек, аз с Едгарчо ги разцепих. Ти видя ли? Новите попадения са доста готини, доста напише.
Човек, аз ги сцепих с Едгар. Хора, това ще е последно игра, че видеото стана много дълго, да знаете. Отново напомням, лайквайте, удрите камбанката за още такива видеа и коментирайте долу в коментарите. Кланки ли, давай! Back on the grind. Ей, сега им скачам. Аз казвам бай-бай. Имам, хайпа. Добре, карахме си гол, че сега им пускам хайпа. Чакай. Пас! Ади! Не, какво правиш? Ади! Скачам. И сега ако умре. Айде! Добре, хора. Това ще е за видеото. Лайквайте, сабскрайбвайте с камбанка и ще се видим отново. Да, другия път. Чао!